В духа на ненаситното любопитство на Леонардо да Винчи, Христов шоу навлиза в мистериите, пленявали умовете ни от векове. Пригответе се да предприемете пътешествие в царството на странното, необикновеното и завладяващо умъви знание. Аз съм Кристиян, гип на вашето любопитство и съм развълнуван да ви приветствам с добре дошли в новия трети сезон на канала Христов шоу. Two, one, Хей, хора тук! Един от определящите образи на модерната епоха е моментът, когато човек за първи път стъпва на Луната на 20 юли 1969 година. Докато светът се тълпи около транзисторни радиоприемници и у телевизори с смешната дървена облицовка, Нил Армстронг прави една малка стъпка за човека. стъпка за човека. И това се превръща в кулминацията на години експерименти. Това бил венецът на следвоенната американска мечта и доказало, че няма нищо, което Съединените щати да не могат да направят. Те най-накрая били завладели космоса, точно както помогнали да се победи върховното зло на Адолф Хитлер 25 години по-рано. Но това, което повечето от тези, които аплодират смелите момчета на Apple 11, се не знаят, било колко тясно свързани са били тези две светооформящи събития. Да, сигурно свободните астронавти в космическия кораб през 1969 г. са били американци, но много от тези, които направили това пътешествие възможно, не били американци, а германци. И не просто германци, а наистина много палави и мили нацисти. Приятели, за да може канала ми да расте и да достига до все повече хора, излишно е да ви казвам какво трябва да се направи, но ще го сторя. Абонирайте се като цъкнете на бутона Subscribe. Когато отбележите камбанката пък, можете да гледате всички нови видеа, които качвам първи и преди всички останали. Ако това съдържание ви допада, не забравяйте да цъкнете и лайк бутона, за да може още повече хора да му се наслаждават. Без вашата помощ не бих се справил с това начинание. Благодаря ви! Истината е, че Американската космическа програма от 50-те и 60-те била наблюдавана от учени, техници и инженери, Страдащи от болест на неволно вдигане на дясната ръка, които били изнесени нелегално от Германия след войната, като част от най-дръското и противоречиво заграбване на таланти в историята с кодово име Операция Кламер. Повече от 1600 от най-добрите научни умове на Райха биват прехвърлени отвъд Атлантическия океан, за да приложат опита си в области като комуникационни системи, синтетични горива и аеронавтика. Американската армия имала особено желание да използва хората, които имат познания за ракетите. Същите ракети първоначално проектирани да изсипят огнена смърт върху Америка и нейните съюзници. Този екип от елитни учени бил ръководен от нацистския ракетен инженер Вернер фон Браун. И той е имал толкова голяма заслуга за успеха на Америка в достигането на звездите, че станал известен като Доктор Космос. И в крайна сметка бил въведен в Американската национална зала на славата на авиацията. С помощта на своята вярна група от бивши фашисти с големи мозъци, той запали усилията на Америка да завладее космоса, и неговото противоречиво наследство винаги ще бъде преплетено за съдбата на човека отвъд звездите. Фон Браун бил обсебен от космоса още от 13 годишна възраст, когато майка му му купила телескоп. Но не само това, което виждал в нощното небе, подхранвало въображението му. Германия през 20-те години на миналия век била мястото, където трябвало да бъдеш. Ако имаш интерес към ракетната технология. Фриц фон Опел от автомобилната компания Опел бил известен с доста показателния прякор ракетата Фриц. И той изнасял публични демонстрации, в които кара коли и самолети, които бил оборудвал с ракети. Ах, със сигурност ми липсват унези добри стари времена, когато здравето и безопасността все още не бяха изобретени. Естествено това привлича огромни тълпи и младия Вернер бил сред тях. И когато неговите амбициозни млади приятели, фокусирани върху Луд Германец, каращ вътре в огнено кълбо, обречен на сигурна смърт, той просто знаел че трябва да направи същото. Един от най-ентусиазираните членове на тази малка група било това 18-годишно момче, предопределено да стане един от гигантите на американската космическа програма. Вернер фон Браун бил на 16 години. На тази възраст повечето момчета са заети да разберат как функционират жените, но не и Браун. Той бил заед да закача фойерверки на количка и грачка, след което се качил вътре и запалил ракетите, създавайки превозно средство, което да се движи по улиците на Берлин, преди зрелищно да се взриви. Имайки късмета да си тръгне жив, той бил незабавно арестуван, въпреки че бил освободен с предупреждение малко след това. Ракетата Фриц, което звучи подозрително като кухненски уред от 60-те години, е запалил фитила на неговата страст към космическите пътувания. Но този кухненски робот, наречен ракетен учен, не е бил вдъхновен само от бронза, защото през 1930 г. той присъства на лекция на Аугуст Пикар. Пикар е изобретил кабина под налягане, която когато е монтирана към водороден балон, му позволява да пътува до горната част на земната атмосфера. Между другото, ако това фамилно име ви звучи познато, вероятно е защото героят на Патрик Стюарт в Стар е кръстен на него. Сценаристите на шоуто са били вдъхновени от способността на Август – да отиде там, където никой човек не е ходил преди това в Шибан Балон. През 1930 г. фон Браун посещава университета в Берлин, където той веднага се е записал в обществото за космически полети. За разлика от повечето студентски общества, които са само извинения за поставяне на бирани бутилки в най-неподходящите дубки, обществото за космически полети видяло група ракетни фанатици да провеждат някои от първите експерименти с ракети с двигатели с течно гориво. Но ракетите не са единственото нещо във възход в Германия през 30-те години на миналия век, и по този начин една десетилетна война в страната постепенно попада под злонамереното заклинание на Адолф Хитлер. Направо от университета Вернан фон Браун основава собствен бизнес за разработка на ракети, преди да започне работа за военните по прототипи на управляеми ракети. Става технически директор на армейски изследователски център на остров, точно до северното крайбрежие на Германия. Защо всичко дълнопробно трябва да се случи на остров? През 1937 година под пълния контрол на нацистите Браун станал партиен член и в крайна сметка майор в СС. Той по-късно твърди, че го е направил само за да може да продължи изследванията си и че никога не е участвал в каквато и да е политическа дейност, което е все едно да кажеш, че е да. Всъщност не видях всички зверства, защото бях заед да си играя с Легов в шкаф в продължение на няколко години когато избухнала Втората световна война, необходимостта от по-ефективни оръжия станала очевидна. И военните разбрали, че ракетите на Фон Браун имат потенциала да обърнат конфликта в тяхна полза. Продължавайки изследванията си, човека ракета излиза с първата в света управляема балистична ракета с голям обсек V2. Проектирането на тези ракети взема гения на Фон Браун и неговия екип от учени, но изграждането им изисквало кръвта и подта на много други. Почти милиони 700 хиляди души са изпратени в нацистските концентрационни лагери по време на войната и повечето са използвани като робски труд под една или друга форма, включително за изграждането на въоръжение за самия режим, който ги е затворил. Ракетите В-2 са били направени в гигантската фабрика Мидълбърг, построена под земята, за да бъде в безопасност от съюзническите бомби. Условията били крайно нечовешки, като затворниците от близкия концентрационен лагер буквално работели до смърт. Когато В2 най-накрая влизат в употреба в края на 1944 година, приблизително 9000 съюзнически войници и цивилни били убити. Но трагичната ирония е, че тази цифра е значително по-ниска от 12-те които са загубили живота си, строейки ракетите. През април 1945 г. когато войната приключила, Браун и над 400 други учени били преместени на сигурно място, където те били охранявани от елитна част, за да не бъдат заловени от съюзниците. Тъй като станало очевидно, че Втората световна война ще бъде една от тези, в които лошите губят, Хитлер изпратил заповеди, че всички участващи в разработването на ракети трябва да бъдат обгазени, така че знанията им да не попаднат в ръцете на врага. Но думите на фюрера някак се стигнали до Фон Браун и по някаква причина той изобщо не харесал този план. Така че той измислил един от своите, за да се прибере заедно с колегите му учени. Те тръгват с влак, от който избягали в планините на Южна Германия и през границата с Австрия. Вернер и брат му Магнус в последствие се предали на американските сили по доста нетрадиционен начин, като Магнус тръгнал с колело, за да намери най-близката военна единица с бял чершав, вързан за кормилото му, така че те да знаят, че е дошъл смир. Съюзниците искат да се здобият с нацистските ракетни инженери толкова силно, че посветили цяла тайна програма от 2000 души за това. Така наречената операция Кламер. Защото когато си пробиват път през планини от досиета на потенциални учени, които да откраднат, от корпусът ще ли да прикрепят Кламер към унези, които представлявали особен интерес. Те идентифицирали над 5000 цели и била създадена секцията за експлоатация на персонала на врага, за да ги разпитва. Това звено работи в центъра за задържане с кодовото име Сега готови ли сте за това? Защото наистина е много гадно. Кофа за буклук. Да, Кофата за Букук се помещавала в замъка Крансберг, близо до Франкфурт. Този замък бил предназначен да бъде главен военен штаб на Хитлер и скрити дълбоко под земята, под внушителни средновековни укрепления, били сложени бетонни бункери. След като били подробно разпитани, Браун и повече от 130 човека от екипа му били преместени в Съединените щати и новият им дом Форт Близ в Елпасо, Тексас. Форт Близ е масивна база на американската армия, която обхваща 1700 квадратни мили – и по време на Втората световна война е била използвана за обучение на зенитни артилеристи и задържане на военнопленници. Условията, в които са се озовали военнопленниците, са били твърде различни от тези, в които са лежали учените. Те трябвало да спят в оскъдни колиби и съхранени с оскъдни дажби. Все пак било за предпочитане пред альтернативата, която Хитлер имал предвид за тях у дома. Фон Браун и неговите другари скоро били назначени на работа по ремонта на ракета В-2, която била спасена в Германия и след 5 години в Тексас всички професори били преместени в друга база – в Алабама, където работели върху нещо още по-голямо. Ракетите, които трябвало да бъдат използвани за първите тестове на ядрени балистични ракети, но както всички знаем вътре във всеки нацистски учен, имало едно малко момче, което се опитвало да излезе на повърхността. И колкото и ракети да е проектирал Браун, той все още купнел да изпрати хора в космоса точно както когато бил още юноша, обсебен от астрономията. Съдбата беше на път да сбъдне желанието на Върнан, за което цял живот мечтаеше. Все пак бил част от страната на неограничените възможности. Това е Америка от 50-те години на миналия век и точно както в играта на играчките, когато бъз замени Уди, така каубойте, които били идолизирани от десетилетия, били заменени от герои от космически филми и научно-фантастични комикси. Фон Браун започнал да пише за теориите си за ракетни пътувания до Луната и орбиталните космически станции. Статии, които са публикувани не в научните списания на Дъсти, а в вестници и национални списания. Той дори се оказва, че работи с Уолт Дисни, действайки като технически директор, за да създаде три филма на Дисни за изследването на космоса. Но за цялата тази публичност и фантазия стои реалността на космическата надпревара между Съединените щати и Съветският съюз – като всяка суперсила отчаяно се опитва да надмине другата, в опит да получи стратегически контрол над голямото черно бойно поле извънземната атмосфера. През 1957 година съветите изстрелват първия сателит – спутник 1 в орбита. От САЩ се страхуват да не изостанат и създават националното управление по въздухоплаване и изследване на космическото пространство, по-известно като НАСА, която поне в началото била посветена на едно нещо да се стигне до космоса наистина бързо. И кой мислите е на върха на правителствения списък на професионалистите по създаване на космически кораби? Да, точно така. Човекът, който докара СС в Съединените щати, Върнан фон Браун. Той бил назначен за директор на Центъра за космически полети Маршал на НАСА през 1960 година. Неговото назначаване се оказало решаваща повратна точка, която щяла да доведе до това, че американците ще изпратят човек на Луната по-малко от десетилетия по-късно. Фон Браун и неговият екип са работили върху ракети, които могат да пренесат космически кораб в орбита. Те са наречени серия Сатурн и в крайна сметка са използвани в космическата програма Аполо през 1960 година. Сатурн 5 дава началото на мисията Аполо 11 до Луната и в кулминацията на делото на живота му Фон Браун бил точно там, в контролната зала в космическия център Кеннеди. Той също така не бил единственият бивш нацист, който присъствал директорът на космическия център Кенеди бил Кърт Дебюс. Стар колега на Фон Браун от времето, когато строяли ракети В-2 за Райха. Дебюс също бил дошъл в Америка като един от 1600-те нацистски учени, тайно вербувани като част от операция Кламер, за ролята им в подпомагането на американските астронавти да се насочат към Луната преди всеки друг. Фон Браун и Дебюс са наградени за отличителната служба на НАСА със специален медал – Едно от най-високите признания, които един служител на НАСА може да получи. Това е един от великите обрати на съдбата. Много от мъжете, които са изиграли роля в една от най-мрачните глави в нашата история, след това са дали траен принос към една от най-големите стъпки на човечеството. Може би това винаги е било обречено да бъде така. Да, да. Очевидно все още учените, които са били тайно доведени в САЩ след войната, са помогнали на тяхната нова родина да спечели космическото състезание. А патентите и иновативните технологии, които създават, отново ще струват 10 милиарда долара през годините. Така, нацистите са изкачили до челните позиции на някои от най-важните и влиятелни правителствени агенции в света. Това е един такъв случай, когато е добре да държите приятелите си близо, но враговете още по-близо. Благодаря за гледането.